Знаете ли кой е Хосе Раул Капабланка? Черен ход, нека видим как продължава тази атака на третия световен шампион Хосе Раул Капабланка в периода 1921-1927 година. Офицер F3. Капабланка жертва офицера. Какво се случва, ако противника приеме? Следва шах, подкрепен от кончето, дама и кон заедно организирани създават много силна атака. Тук белите са принудени да жертват дамата, иначе е мат и дама повече. Ако белите продължат с топ А2 защитен ход, лека по лека, стъпка по стъпка Капабланка усилва. Това се е случило и в самата партия, като доразвива атаката с кон D2, всичко става форсирано, бариера прави с кончето и после го довършва по форсиран начин, като колкото повече цара се разхожда в центъра, толкова повече става уязвим на атака. С последващо топ 5-3 и форсиран мат. Надявам се, ви е било интересно да разберете кой е Капабланка. Благодаря. Последвайте ме и за още такива примери.